Готово. По-далече децата, ако обичате. По-далече децата. Да, тате. Точно за вадене, ако си закъсал, нали? В момента това си прави. Зад мене, пиленце. Зад мене, тако. Гледай сега как се прави. Оп! Така. Големо нещо, чека. Голямо нещо и върши работа. Че голямо е. И да ли тате как се използва? Аз видях как се използва, още като го спустим. Пускам. Пускам.